Махайте, ще се гледате после на видео. Айде, ще се гледате. Махайте. Да те виждаме. Давайте. Готови ли сте? Още не чувам! По вода да ни върли и да ни навали, ще бъде за добро големи да пораснете! Нашите първокласници, които днес за първи път прекрачват хора на училището. Аплодисменти за тях! Знаме това!
и флага на Република България. Мирно! Но вред наблюдава за точка и край.
от по-долния ред. Аз съм българче и силна, мене майка е родила. Скупо с плага обилна е родината ми мила. Аз съм българче, обичам нашите планини зелени. Българите се наричат, който радостни за мен. Аз съм българче свободно, в край свобода нас живее. Всичко българско и родно, любя тачи и милея. Нека станат другите големи.
Винаги
намират какво да правят и да се забавляват, като майсторят куп интересни неща, но използват знанията си. Знанията си. Добре, за това ще говорим и по-нататък. Но финия си път да осъществяват всички тези неща сами. Някой им помага. Кой им помага? Изабела. Помните? Изабела, браво! Балдит, той беше умник. Билфорд. А Кенди се искаше да ги спипа. Кенди се иска да ги спипа, но понякога и тя се включва в техните забавления. Още, кой беше домашния любимец? Перри. Птицечовката, кой той какъв? Тайлен агент. Точно така, браво на вас. Всички те днес са дошли тук при нас, за да ни отведат във вселената на познанието и да ни покажат необятните простори на знанието. Искате ли да пътуваме с тях? Да! Само че има един герой. Ние познаваме тези герои, обаче те не познават нас. И сега ви предлагам да се запознаем помежду си и да се представи на нашите помощници в пътешествие. Как ще стане това? Идвате един по един, заставате пред класа и силно и високо си казвате трите имена. Готови ли сте? Да. Кой е пръв? Хай! Всички ще минат и ще кажат. Остави раничката отдолу. Високо искам да кажеш сега. Към класа се обърни. Ти се представяш на класа. Финия си фърк, те ще те чуят. Лъчезар Димитров Гигов. Ела тук сега, Лъчко. Можеш ли да си намериш буквата тук да си я познаеш? Коя е твоята буква? Тази ли е твоя? Добре, аз пък имам един буква за теб. Ти послагам тук. А ти тази ли каза, че е твоята? Не. А тази е твоята. Добре, искам сега да си вземеш буквата и да си запазиш място в нашия самолет, с който ще пътуваме. Бързо избираш едно място и лепваш буквата. Браво на теб! Следващия! Бързо! Аз съм Виктория Дилянова Йорданова. Ела си намери буквичката. И... ето. Тази ли е твоя? Да. Избирай сега бързо място в самолета. Браво! Хайде следващия! Започнахме с гледната. Свеселин и Галина Столов. Ела сега да си намериш буквата. Намери си буквичка. Можеш ли да я покажеш? Ето я. Добре, избрали си вече място. Внимавай да ни обърнеш обаче. Точно така. Браво! Хайде, бързичко! Аз съм Василия Димитрова Цонева. Бързо да намерим буквата сега. На вас и... ето, те си видиш. Тази ли е твоята? Не. Бързо избираме място. Браво! Тодор Тодомир Димов. Намери си буквата. Път, третия буквата. Тази. Чакай, аз ще ти помогна.
Привет! За Самуле. Тази ли е твоя? Браво! Хайде следващия да е готов! Мама подарава клумба на 7 години. Добре! А къде ти е бубичка? Можеш ли тази лепче да няма да си вземаш за лепчето за самолета? Добре! Всички ще ни замажаме, за да се някой се сър. Тодор Караджов Георгиев. Можеш ли да се намериш? Къде ти е билет? Намери ли си билет? Ела да си намериш билета. Кой?
Избрали си място. Трябва ли да помага? Защото
Защото в буквара пише буквите. Точно така, ми оттам идва името. Буква, буквар. Преди да започнем, каквото и да било, преди да отидем където и да било, ние трябва да се запознаем с буквите. Именно за това тази планета ще бъде първата планета, на която ще отиде. И нашето другарче ще бъде нашето букварче. То само ви се представя. Аз съм вашето букварче. Мило, вярно, грижливо другарче. От мен АБ-то ще научите и много, много ще сполучите. Нищо не можем да правим без да четем и да пишем. И сега, аз знам, че познавате буквите. Познавате ли? Да! А азбуката знаете ли? Да! Искате ли да кажем азбуката сега заедно? Да! Хайде да ви чуем. Три, четири. А! Може да лети.
Тя е служба на човека, на големите мечти. Браво на вас! И съответно, тя ви е подготвила първата си задача. Можете ли да пресметнете? За първия учебен ден Иван получил две тетрадки с тесни, три тетрадки с тесни широки редове и две тетрадки с квадратчета. Колко тетрадки е получил Иван? Пет. А кой каза шест? И защо се объркахме с шест? Има нещо подвеждащо. Защо? Кое е да объркам? Точно така, ама те нарочно са сгрешени. Нарочно ви затрудихме така, за да свикнете да четете, да гледате тук, а не само картинки. Картинките бяха до детската градина. Сега като започнем да четем, по-важно е какво пише. Съгласни ли сте? Да! Ще го направим, нали? Едно по едно ще успеем. Продължаваме нататък. Следващата планета няма да се сетите така, може би, коя, но виждаме приказки, птици, растения. Това е планета, наречена Роден край. Роден край е един учебен предмет, който ще ни запознава с историята на нашата родина, с красотата на нашата родина. Ще научим много неща за нашата родина и за нашите родни места. Сега учебникът ще ви се представи и моята мисия е много важна. Роден край се казвам аз. Историята на родината разказвам, разкривам красотата всеки час. Освен за родината, в тези учебни часове и на тази планета ще учим и за нашето родно място, градът, в който живеем. Вие знаете ли кой е нашия град? София. Какво знаете за нея? Че тя е много красива. Освен това, че е столицата на България. Браво! А столицата е най-важният град в една държава. Така ли е? Да. Още много интересни неща ще учим, но едно по едно, защото ни зове следващата планета. Коя е тя? Коя е следващата? Какво държат тези скачащи жаби там? Някакви. Ама те като нашите пупички ли са? Не съвсем. Това е планетата на английски език. Защото ние с вас ще изучаваме и английски език. Той не се представя английски език, защото ние ще започнем от началото, въпреки че някои от вас сигурно вече ходят на английски. Има ли такива деца? Добре, значи имате Hello. Hello. How are you? Hi. Are you happy? Yes. Yes, we are. Well done. Нашия учебник се казва First Explorers. Знаете ли какво означава Explorer? Изследовател. Ние не случайно тръгнахме на пътешествие на различни планети, ще ги изследваме всяка една от тях по-отделно. Ще ги отделим много време на всяка една планета. Но сега продължаваме към следващата планета, която е най-интересната. Това е планетата на изкуствата и на спорта. Там са събрани всички тези неща. На тази планета първо ще творим. Ние сме приятели добри. Работим с четки и бои, ножички и лепила. С нас винаги настъпва време за игри и забавления. Домашен бит се казва аз, изобразително изкуство аз. Тези часове по домашен бит и по изобразително изкуство, ние с вас ще създаваме много красиви неща. Вие ще ги изработвате сами с помощта на учител. Съответно. Следващия час, който си няма учебник, но е един от най-забавните часове, най-хубавите и най-чапените от учениците, това е физическото възпитание. Там много
играете, ще тичате, ще скачате, ще се забавлявате, понякога ще плачете. Това са много малки такива моменти. Много ще играете в тези часове. И остана музиката. В моите часове музика звучи. Песнички чудесни, танци интересни. Обещавам ви, деца, че ще падне веселба. Музика се аз наричам и децата най-обичам. Също един от най-интересните и най-забавните часове. Вие обичате ли да пеете? Да! Искате ли сега да изпеем една песен? Да! Да, която много ще звучи тези дни. Който я знае да пее! И често пъргулаци ни наричат. За среща казват тези първи клас. Не могат да четат, а само сричат. Така ще бъде едно за кратък срок. И ние ще пораснем, а тогава възможно е големите урок. Почетене от нас да получават. Thank you.
вярвам, че с умиление си спомняте и вашия първи учебен ден. Това колко плахи и неуверени сте се чувствали тогава. Но ние с децата се надяваме, че ще ни подкрепяте, ще ни помагате да преодолеем всички предизвикателства, които ни очакват по пътя, по който поемаме. И сега с децата искаме да ви поздравим. Готови ли сме? Да! 3, 4. Хубаво е да си час първи А клас! Браво! Скъпи деца, гости за празника вече имаме, но няма и празник без подаръци. Затова са се погрижили вашите родители. Всеки един от вас отстрани на чинчето има една турбичка. Хайде да видим какво има вътре и да извадим дъщицата и маркера. Дъщица и маркер. Това ни трябва сега, да не? Така. И сега, заедно, тъй като всички сме нетърпеливи, получим ли подарък, веднага трябва да влезе в действие, не може да го оставим така. Искам сега заедно с вас, всеки на своята дъщица, бяло да напишем името на нашия око. Помните ли го? Хайде да го напишем заедно. До тук справяме ли си? Падаме капачето. Това няма да стане много красиво. Успяхме ли? Това е само първата част. Браво! Хайде сега да покажем всички кой е нашия отбор и да го кажем. Първи А клас! Браво на вас! Тези подаръци си остават за вас, но ще ги носите в училище. Ние сме се разбрали с родителите. Така ще ги почистим, да са готови, а в турбичките ще намерите още един подарък. Това е специален подарък, който е направила вашата съученичка Аги Аглика. Тя е изплела сама тези гривнички за всеки един от вас. Нека да й благодарим. Благодарим, Аги! Така. Първият ни учебен час завърши. Хареса ли ви? Да! Нашето пътешествие ще продължи утре. Но трябва да знаем кои планети ще посетим. Хайде сега отдолу в плапчина ще намерите Миклич, Джордж. Изведете ги внимателно и да видим кои планети ще посетим утре. Изваждаме първото лище с пламърче. Те са две лищчета, на нас ни трябва горе. Второто голямо цветно лище. Утре е ден вторник и гледаме втората колонка. Можете ли да кажем, и вие да знаете и на вашите родители, като да кажем на кои места бяхме днес, какво ще ни трябва за утре, кои планети ще посетим? Първо ще бъде музика, после и гледаме надолу колонката. Български, точно така. Български език, после математика и изобразително изкуство. И тук има физкултура. Това ще го разгледате внимателно вкъщи и ще си подготвите необходимите неща. Освен това, в тези кличета ще намерите и други подаръци, които са за вас. Изморихте ли се? Не, не. Да ви поизмъча още малко тогава. Хайде да не е от първия ден. Нека да го оставим за по-натам. А огладняхте ли? Да. Да, знаех си, аз ще огладнете. Точно края на първия учебен час. По стара традиция, когато започваме нещо ново, винаги се захранваме, почерпваме се с питка
име, за да имаме сили да преодолеем всички трудности, които ни очакват, а учението да ни върви гладко, все едно филийката ни е намазана с мед. Затова аз сега ще мина. Хайде сега да се подсилим малко. Аз ще започна така. Ти имаш едно голямо парче. Хайде. Чупиш и топиш в меда на тези главичко. Така. Ние за това го оставихме за накрай. Балоните ги носим и си играем.